Здравейте, приятели! Здравейте на всички! Аз съм Джейсън Джей и днес искам да ви покажа една изненада за вас. А това е една техническа част, която се използва много за сглобяване и разглобяване на различни неща. И да, нека да започнем по същество. Днес искам да ви представя този модел на Bosch. Ето тази отверка. Ето така се вижда най-добре. Отваряме кутията, на която пише 3,6 волта ток. И вижте какво се показва отвътре. Това е една още по-компактна кутийка и съответно зарядно тайпце, кабел Type-C и старо зарядно от телефон, което използвам. Ето го и бижуто. Тази кутийка се отваря по този начин. Виждате. Тук имаме накрайник за отверките. Ето ги и самите отверки. Хубавото на този модел е, че може да използвате и друг накрайник, който е от други отверки, които са още по-малки. Ето, като този, например. Важното е долната част, ето виждате, и това е нещо, което можете да сложите. Например, ето така. И сега ще ви покажа малко от кухнята на тази отверка. Ето виждате, като отвориме кутийката, се показва и самата отверка. Тук имаме максимум и минимум. Ето виждате макс, минимум. Когато я регулираме на макс с въртене, и минимум. Включването става с този плъзгач. Нагоре започва да върти по часовниковата стрелка или при натискане на този бутон, или при самото натискане по винчето, което ще слагате. Когато плъзгачът е на долна позиция, върти обратно на часовниковата стрелка, а по средата е изключено състояние, за да можем да сложим приспособлението. Издърпваме нагоре, ето така по този начин. Слагаме приспособлението, взимаме една отверка от тези в кутията, поставяме отгоре, тя е магнитна и съответно настройваме за въртене и сега сме на минимално въртене. А когато сложиме на най-мощното въртене макс, вижте, така е много по-стабилно. Съответно плъзгачът надолу и обратно въртене. Поставяме на средно положение, за да извадим това. И ето разглабянето, ваденето на накрайника и прибирането му в кутията. Ето по този начин.
Когато купувах тази отверка, беше в порядъкът на 160 лева. В днешно време не знам колко струва и дали все още се среща. Затова потърсете в Google. Моделът е Bosch Professional. Ето тук вижте как изглежда кутията. Bosch Go. И като номерче някакво не виждам да е обозначено. Ето тук има някакви сертификати, които изпълнява тази машинка. Може да си ги погледнете и да видите дали ви върши работа или не. 3,6 волта. Използва много икономично ток. При едно зареждане можете да ползвате някъде около 2-3, зависи от интензивността, дена, че повече. Аз съм Джейсън Джей. За вас винаги най-доброто. Благодаря ви, дайте палец нагоре, подкрепете ме, за да има още такива видеа. До скоро, приятели, до нови срещи!